този брой на ArtStream очаквайте. Елица Йовчева поставя Мартин Макдона в Пловдив. Петър Чухов, тишината е спяща красавица. 8 известни живописци в приказка с спомен проект на Христо Бозуков. Остатъчни изображения, изложба на Камен Старчев. Здравей, мамче! Току-що се настаних в някакъв хотел в едно градче на име Търлингтън. Пиесата «Ръкомахане в спокан» от Мартин Макдона. Сплита в абсурден конфликт с типичните за автора драстични преврати, психопат-расист, който търси отдавна отрязаната си ръка, двойка дребни шарлатани с злощастен опит да го измамят и хотелски рецепционист, обсебен от идеята да стане герой. Да преведе и постави пиесата на световния майстор на съвременната черна комедия се заема Елица Йовчева, след покана от Драматичен театър Пловдив. Близо година след поставената от нея друга съвременна история, Отблизо, от Патрик Марбър, Елица Йовчева се завръща в Пловдив, за да продължи нишката на спектакли с болезнена актуалност и с изявен реверанс към младата публика. Ние искаме в Пловдивски театър да има и опознаваема действителност. И видяхме, че в репертуара на театъра съвременната тема е леко изместена и даже на моменти почти я нямаше. И с Отблизо, и с Ръкомахване с покан, мисля, че вече нещата са балансирани. Това определено е спектакъл за хора, които така имат съвременно усещане, знаят, че света се е променил. Това, което аз изследвам през този текст, е самотата на съвременния човек и клетката, в която ние сами се затваряме. Клетката като метафора на нашите вътрешни страхове и ограничения, предразсъдъци, ограниченията, които социума ни налага. И всичко това ни кара всъщност ние да проявяваме агресия, автоагресия, да се затваряме в себе си. Затова е. Аз от какво се страхувам? От хвърлянето. Това е първото нещо, което ми хрумна. И може би това е и ядката на пиесата, тъй като режисьора захранва това, което прави със своята лична болка. Така че да, отхвърлянето, отчуждението и другото, от което много ме е страх, е посредствеността. По изричното настояване на автора в спектакъла взима участие Емануел Кабанга. Момче от Ангола дошло да учи корабостроение в България, а ненадейно звало се на сцената на първия професионален театър в страната. На първо място трябва да се подреждат въпросите, свързани с авторските права. И се свързахме с агенцията, която представлява Мартин Макдона. Те казаха, да, няма никакъв проблем. Народният театър преди години имаха правата да представят спектакъла. Ние сме абсолютно съгласни с вашето предложение, но лично Макдона има едно условие. Условието е, че ролята на Тоби трябва да се изпълнява от човек, от цветнокож, защото така е по пиеса и той не иска да направи абсолютно никакви компромиси. Това му е вече основно изискване и ако вие може да изпълните това негово условие, ние сме отворени да сключваме договор с вас. Актрисата Бистро Кереке всъщност, почти съвсем случайно реално, каза, виж, аз мисля, че мога да ти помогна. Познавам едно момче, което е много отговорно, с огромен потенциал, знае добре български, на добро ниво му е български. И всъщност аз се обадих още същия ден на Емануел. И го поканих да се срещнем, съзнавайки, че т.е. аз нямам представа при кого отивам и въобще какво да очаквам. И бях директна, казах за какво става дума в рамките на две изречения и той, докато още не ме беше слушал, каза да. И решихме, че да, аз ще давам всичко от себе си и че като вие имате доверие, че аз, ако вие имате доверие, че аз мога да го направя, значи аз мога да го направя. И също с колегите, с Дарлянов, с Досев, Сотирова, с Елица, много беше лесно процеса, нали? В началото беше трудно, няколко думи, например, рецепционист. Да. Да, с думите, които...
Думите, които имат «ъ», просто са много трудни, но колегите имат много търпение и добри доста винаги «ъ», кажи «ъ». Да, и да, аз се старая да го говоря правилно, понякога мога да не звучи като трябва, но мисля, че хора ще разбират. И да, това е много, се радвам, че имам такива колеги, които много ми подкрепят от началото, които имат много търпение и че са правили всичко да можем да стигнем до тук. Много е отдаден. Аз си позволих на няколко места да направя няколко импровизации, нещо, което не бяхме правили на репетициите. И забелязах, че той е много рефлективен. Хванах на една от репетициите, те с Маша излизат през аварийната стълба и репликата ми е «Тръгваш ли си?» Но аз този път я хванах за ръката. Той вече беше с единия крак извън прозореца, върна се, шляпна ме по ръката, хвана и си я дръпна. И викам «Ох, той си е колега!» Друг важен пласт в ръкомахане в Спокан е разговорът за расизма и въобще за надменността и непосилния сговор между различните, представен в очаквано драстичен и неподправен уличен език. Начинът, по който общуват персонажите един с друг, минава през различни форми на дискриминация, независимо дали е към някой от друга раса или от някой, който евентуално е с по-нисък интелектуален капацитет или е жена. Равноправието, белите, черните, това са, нали, постоянно се повтарят, не случайно използвам точно тези думи, те се повтарят, това е езика на пиесата, той не е цензуриран, дори напротив. И ние сега в опит постоянно да използваме верния термин, това, което не накърнява правата на другите. На няколко места прочетох вече коментари във Фейсбук, че този текст не е актуален за българска действителност, защото ние, българите, не проявяваме расизъм под никаква форма. И аз се потресох от това, което прочетох, защото то далеч не е така. Ние таргетираме най-вече младите хора, не заради друго, защото много често има на младите хора, които живеят в социалните мрежи, в социалните мрежи. Те всъщност постоянно са жертва или инициатор на някакъв тип дискриминативно поведение. И когато го видиш на сцената, когато можеш да го обсъдиш след това, да кажем, с актьора в някакви евентуални срещи, например, това нещо започва да работи съзнателно или не в всеки един от нас. Започваш да се съобразяваш, да мислиш. А пък дали не прекаляваме въобще с това свръхуважаване на човешките права? И тук всъщност се създава един дебат около пиесата. Има дебат, който на мен ми е много любопитен. Не може да се каже, че е само едното или само другото. Със сигурност всичко прекалено, то дава своите негативни последици. Но Емануел, искам само, това е много важно. Аз също преди да прочета пиесата си спомням много добре постановката на Народния театър. И най-странното, че викам, в тая пиеса има толкова много нецензурни думи. Прочетах пиесата, значи най-вероятно се е изменило времето. Агресията в социалните мрежи, през като тип общуване, тя станала жестока норма и тя е подскочила с пъти над времето, когато Мартин Макдона е шокирал. Да. И не толкова. Това е плашещото в случая. Вие ще го видите, като ще видите употребата, нищо няма ви направи никакво впечатление. Супер от ортодоксално консервативен зрител да дойде. Няма да се почине. Ще каже, че това децата долу в градинката, не мога да ви кажа какво чувам, защото под нас има детска площадка. Това Мартин Макдона не мога да напише никога. Помахай на момчето. С Бога, с ръката. Какъв е смисълът да сме тук, попита вятъра. Не знам за теб, отговори. Моят е да направя листата щастливи, докато падат. Да се направи книга е сложно, нали, според мен,
освен ако човек не иска да събере едно множество от текстове. Но в дадения случай, когато започнах да подреждам тази книга, аз не знаех какво заглавие ще има. Знаех горе-долу какво искам да направя. Че искам да направя един цикъл от много кратки неща, един цикъл от по-дълги. И когато ги направих, тогава започнах да търся първо имена на самите цикли, което не беше лесно. На цикъла с кратки неща, например, първоначално мислех да сложа заглавие «Флирт с сестрата на таланта», но реших, че е прекалено закачливо и по-скоро отива на книга с сатирични стихове. И тогава ми дойде името «Утехи», а на втория цикъл «Пространства» с по-пространни стихотворения. И дълго време търсех заглавие, имах различни алтернативни варианти, всеки от които по някакъв начин обемаше тази цялост от текстове. Но мисля, че този, нали, така, този начин на поставяне на заглавие, след като е готов текста, за човек, който не пише концептуална поезия, е по-подходящ. Така че заглавието дойде последно, така да се каже. Със сигурност има търсене на тишината, но то едва ли е осъзнато. По-скоро е така наистина работа на несъзнаваното. Затова всъщност и аз най-често пиша кратки стихове, където, разбира се, колкото по-мощна е тишината, толкова по-успешно е стихотворението, когато има само няколко думи. И наистина, колкото по-дълго едно стихотворение, толкова по-малко място има за тишината. За да се напише една поема, като поемите на Елиот или на Рубчев, или дори по-дългите стихотворения, затова очевидно се изисква някаква по-специфична нагласа, по-специфично усещане. Аз, например, наистина страшно много време си губя, за да търся една дума. Ако трябва да напиша, затова и не съм написал роман, въпреки че пише и проза. Бих изпаднал в положението на героя от Чумата на Камю, който върти първото изречение от своя роман по различни начини, но успява да го продължи, защото не може да реши кой вариант е най-добрия. Така че за това просто, може би, ако доживея до една по-пределна възраст и имам и повече време, ще започна да пиша и по-дълги стихове. Защо и аз да не напиша нещо за Итака? Да си представя как се връщам и заварвам себе си, млад, в позата на превъстител пред огледалото. Да се престоря, че съм просек и да помоля за лъка на месечината. Да го опъна, както никой друг не може, и да започна да запращам лъчи стрели в гърдите на безбройните си отражения. Накрая, след като погубя всички, да остана сам. Тогава от огледалото да слезе Пенелопа. За мен поезията би трябвало, най-така пожелателно за себе си го казвам, да въздейства като музиката. Т.е. да има едно надсмислово звучение и въздействие, или може би под, т.е. някакво несъзнавано, което върви отдолу като един подземен поток. Смисълът е просто една врата към поезията и когато се пристъпи отвъд този прак, човек трябва да попадне в много по-дълбоки и отвъдни пространства, поетически пространства. Разбира се, има някои, които, в които така първичният смисъл е твърде силен. И той може би ще остави читателя на ниво да ги възприеме по този начин. Но смятам, че има и други, които макар и на пръв поглед да изглеждат пределно ясни, при внимателен прочит или повторен и така нататък, би могло да се отиде отвъд. А има и стихотворения, които наистина не предлагат някакъв готов смисъл. Нали, в повечето случаи по-кратките неща са на пръв поглед по-ясни. Разбира се, по-дългите са по, да ги наречем, малко по-завуалирани, но
И в двата случая не искам да насилвам читателя, да му кажа така е. Виж, ето, така е. Аз знам и ти казвам, това е така. Нали? Дори смятам, че добре, нали, колкото различни прочети има, толкова различни версии да има на това, което е прочетено. И освен това, разбира се, на съгласието е много важно. Ако един читател би искал да спори с смисълът, който той открива в определено стихотворение, това е много хубаво. Защото всъщност той създава свой смисъл, който макар и да е контрастен, е също толкова легитимен, колкото и този на самото стихотворение. Затова аз наистина обичам да казвам, че не смятам, че автора има някакъв лиценз върху своите стихотворения. Тоест, той не може да ги обясни по-достоверно, отколкото всеки един читател. Тоест, всички интерпретации са еднакво валидни. И авторовата, и тази на всеки един читател, според мен. Христо Базуков, млад живописец с интерес към естетически провокации, покани 8 свои колеги от различни поколения, повечето утвърдени имена в изкуството, в своя концептуален проект «Приказки с спомен». Поводът на автора-куратор е спомен за изложбата му «Приказка без спомен» преди 9 години в хотел в Стария Пловдив. Сега той връща в фоайето на хотела някои от представените тогава картини, но различно осветените хотелски стаи му дават идеи да покани 8 знатни автори, които да превърнат в цветни приказки местата за гости. Имаше една картина, която, заради която по принцип е цялата изложба тръгна от нея в началото, е на Станимир Видев от фонда на Старинен Пловдив, където сега точната година ще възложи от 89-та или 90-та. Там има си хора, където ги знаят тези нещата. Тогава преди 9 години картината бях свалил, за да мога да нареда в фоайето на моята изложба «Приказки без спомен». Та тогава я върнаха картината си, я върнах на място след като свърши изложбата, тъй като стои страхотно целият ансамбъл, нали, и на хотела, и на снимките от Пловдив, където по принцип е много цялото нещо красиво лично. За мен да съгласих от Старин Пловдив, да върнаха картината за изложбата, където последствие измислих. Та авторите, за да започнем с Васил Стоев, Васил Стоев има две страхотни работи в Синята стая. След това втората стая е Веселин Симеонов Веско от Велико Търново. По-нататък продължаваме с Аз имам една стая, тъй като мисля, че Станимир Видев, като е в ресторанта си стои целият ансамбъл, да се включи аз като куратор, имам 3 рисунки в третата стая. В четвъртата стая служих Мартина Караиванова. Тя участва с една картина, една черна страхотна картина, където се харесвам. В шестата стая поканих, те са творческо дуо, Ракса казват, от едното момче Данчо от Варна и другото момче е от Гавро. Следващата стая поканих Винета Павлова, където преди две години тя направи, аз казвам дите, тъй като сега стана на 18, но тя направи преди две години на юбилента ми изложена по картините дрехи, беше много интересно. И седмата стая бях поканил Цвятко Сиромашки, то мислих за двора на хотела, едни пластики имаше много интересни, но тъй като сме в февруари месец, това не го бях преценил, той каза, няма как да се случи за навънката. Той се включи с две страхотни рисунки. Владимир Аврамов, той с него завършва, професор Владимир Аврамов от Великотърновския университет, и той живописа две страхотни работи. Аз като за първи път на този принцип да правя изложба, да поканим автори, от бая години съм правил. Та се вълнал малко и мисля, че добре се получи. Остатъчни изображения е озаглавил новата си поредица от визуални размисли художникът Камен Старчев.
отдавна посветен на идеите за паметта, подсъзнателните изблици и асоциации, като си припомня паранормалния термин оптография, теория от миналото, според която може да се извлече фотоизображение от ретината на окото. Сега той се взира в моментите, в които образи от дъното на паметта избликват на съзнателната повърхнина. Техни печати изграждат сложните структури на графичните листове. При мен винаги водещо е било представата за паметта, за спомените, какво представлява паметта, какво е спомена, как може елемент или цялостно изображение да въздейства върху съзнанието на зрителя, какво може да предизвика, до каква степен може да предизвика различни спомени, представи, усещания, какво може да се получи, така че да бъде действително вълнуващо и да предизвика усещане и представи съзнанието. Вместо обстоен концептуален текст, Камен Старчев приканва към изложбата остатъчни изображения с асоциативно-лирично обращение. Така както от блясъците по повърхността на водата крият потъналото в нея, както дъното на ретината на жертвата пази образа на похитителя или на мястото, така както денят прикрива вечността и паметта избира спомените, така както образите на съня надничат между избраното от паметта или от мястото. Не съм имал за цел да пиша поезия, просто самият текст така тръгна, стана съвсем кратка форма, която се опитах по някакъв начин да извлека квинтесенцията от това, което съм мислил, усещал, целял и се е случило. И просто се получи този текст, който аз приложих към изложбата, като някакво въведение за самия зрител. По принцип смятам, че визуалните изкуства, особено когато става дума за изображение, не е необходимо да се пишат дълги, подробни, обяснителни текстове, както напоследък все по-често се случва. И си мисля, че е много по-добре една съвсем кратка форма, която да дава по-скоро представи и усещания. И надявам се да е в някаква хармония с това, което ще види зрителя. Картините на Камен Старчев обичайно сплитат конкретни и условни образи. Някои са пренаселили композициите и разбиват двоизмерността на повърхнината им. Други са минималистични маски, които сякаш показват как отрязъци от необозримото се овеществяват. Това, което си мислех докато подготвях изложбата, е да има произведения, които по различен начин да предизвикват нещо в паметта и съзнанието на зрителя. И това е единият от начините, така да се каже. Като резултат съвсем минималистично изображение. Представата, образа може да бъде отключен и да се появи по всякакъв начин. Може да е някакъв свръхмалък спомен от сън, което ние изобщо не може да си спомним, но има нещо, което ни припомня за него. Или пък нещо, което сме видели, но не направило никакво впечатление, но то се отпечатало в съзнанието. От един момент излиза. Едно от изображенията има по-различна посока, свързано е с предишни търсения на автора. Конкретно за Орфей преди години правих изложба тук в Пловдив, специално за тази галерия, която се казваше Тялото на Орфей. По някакъв начин се искаше да добавя още нещо към целия този цикъл. И тази работа, която съм включил сега към изложбата, е една, може би, най-дълго работените работи, които съм правил, докато стигна до това как точно трябва да изглежда, какво трябва да бъде.
Техниката е същата, която е използвана години. Това е пигментен печат върху хартия. Самото изображение са на принципа на векторната графика и векторни графики. Просто ми пасна по някаква случайност, не съм планирал нищо. Просто времето така се получи, че преди много години се занимавах с графичен дизайн. Почнах да ползвам тази техника и открих, че мога да създавам изображения, които ми пасват като начин на работа, като начин на тази стерилност, чистата линия, която мога да ползвам, начина, по който мога да деформирам, понеже всяко изображение от много малки обекти, като на принципа на колаж, аз се размествам един пред друг, един за друг и това е всъщност нещо много интересно. Обичайно и любимо място за изява на Камен Старчев в Пловдив е галерия УПАРК. Първата ми изложба, мисля, че беше, не греша, 2013. И от тогава, почти всяка година правя изложба тук. Нещата тръгнаха от запознанството ми с Кори Карамфилов. Ние се срещнахме в Виена, там се запознахме. Аз имах изложба там. Той я хареса и му покани, така тръгна. В момента има прекрасно изглъждане, сам си.